Дундуков 1 срещу Дундуков 2 за напрежението между изпълнителната власт и президентството и бъдещето на евентуален политически проект на президента Румен Радев. Това изключително силно се лансира като хипотеза през последните дни в медийното пространство. Ще си говорим за всичко това заедно с политолозите Димитър Ганев от Тренд и Любомир Стефанов. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Здравейте. Виждате ли вие правдоподобност в една такава хипотеза, че президентът Румен Радев започва лека по лека да опипва почвата и да подхваща създаването на вид политически проект? Господин Стефанов. Добре. Може би симптоми има, обаче спекулации дали... Да, симптоми има, дали диагнозата не ще е правилна, друг въпрос. Според мен той вече го опитва това нещо с бабуването няколко пъти, да завъди политически проект. От гледна точка на партийната система се получи, от негова гледна точка не се получи, не му излезе крайната игра. Дали обаче сега наистина ще е един подобно нещо, пак политически проект или някакво такова народно вълнение, някаква емоционалност, която те първа ще се захранва само и само, за да се види, може ли да прерасне в партия. Нека да минат местните избори. Според мен лично, президента прави нещо, което ние вече сме го виждали да прави. А именно, ако си спомняте в първия си мандат, когато от двете сина Дундуков бяха Радев и Борисов, Радев в своите последователни критики тогава към кабинета и много остро конфронтационно отношение към правителството на третото правителство на Борисов тогава, това, което правеше, беше да трупа политически капитал и да се превърне в основен опозиционен център. Какъвто, между другото, той се превърна, измествайки центъра от БСП тогава, като парламентарна опозиция, към себе си. И всъщност в това разделение, което тогава се получи между статукво и промяна, Радев стана патрона на лагера на промяната. Това, което се получава сега, според мен е абсолютно същото нещо. Давайки си ясно сметка, че Възраждане не може да бъде реална алтернатива на това управление, в смисъл просто да спечели изборите и да дойде на власт, по обективни причини подлага под съмнение базови политически консенсуси като Европейски съюз и НАТО. БСП също не може да се яви алтернатива. Радев вижда шанс да се превърне в същия опозиционен център, какъвто беше в първия си мандат. С каква цел? Трупане на политически капитал. За кое... да? Какво после? Какво да го прави? Има два варианта. Вариант номер едно. Остава си в президентската институция до януари 27 година, когато му изтича мандата. И реализира след това политически проект. Първа хипотеза. Да коментираме дали това е възможно, не е възможно, какви са перспективите. Това ще видим за първа, да. Да, три години и малко. Втория вариант какъв е? Втори вариант. Аз смятам го за по-малко вероятен, но все пак не трябва да се изключва напълно. Радев слиза, оставя мандата да се довърши от Лиляна Йотова и реализира това всенародно движение, за което коментирахме току-що. Ако казвам, че това е по-малко вероятният сценарий. Смятам, че това трупа е на политически капитал, защото вижте, в онова разделение статукво промяна, той беше патрона на единия лагер. Лагера на промяната. Сега има ново разделение по линия на евроатлантизма. Това е водещо разделение в момента, благодарение на което се направи това правителство от евроатлантическите така наречени партии. Радев всъщност в момента се опитва да стане патрон на другата част от пространството. По това разделение на евроатлантизма. Там обаче има един риск, не чак толкова комфортно, колкото беше предния път. Риска е, че ако се долепи прекалено много до Възраждане и ако го пакетират в един отбор с Възраждане, това ще го маргинализира. Без всяко съмнение. Добре, господин Стефанов, как ви звучат тези два варианта и да се захванем с това движение в защита на 3 март, което породи още повече коментари от ваши колеги. Ще цитирам Андрей Райчев вчера пред BTV, мисля, че е казал, че това е още една стъпка към политически проект на президента Румен Радев. Това е едно от поредните неща, с които не съм съгласен с колегата Рачев, но това си го знаем и аз и так. Хипотезите на Метко Ганев са абсолютно съдържателни. Края на мандата като че ли е по-очаквано за президента като финал от това временно избълбукване на страсти. Казвам го така, защото наистина не си го представям да слезе от този комфорт, който има в момента. Наносене на абсолютно нулева отговорност за това, което приказва. Той в момента е способен да отиде пред всяка една медия, на всяко едно място и да наговори куп неща. Както и го прави, между другото, от което нищо не следва.
Тоест има гарантирани 3 години и половина на работното място, което има в момента. И нищо не може да му се случи. И затова може да приказва и хубави неща за едни, лоши за други, после да смени полюсите, пак от което нищо не следва, освен поредните политически вихрушки. Затова да слиза от този стол, да се впуска в реалната политика, ако има такива мераци, само да отвори недавнашната ни история, да види какво се случи на президента Първанов. И преди него, президента Петър Стоянов, и ще види, че това соловите акции в политиката с много големи амбиции често свършват някъде около 1,5% до 3%. А това дали е конкурентна възраждане или не, според мен той се опитва наистина да бъде някаква по-питомна, по-домашна, не цивилизована, защото не ми е цивилизована тази позиция, но по-умерената. По-умерена, да кажем, версия на възраждане, защото това е средната точка между БСП и Възраждане. Това е позицията, която не отблъсква толкова много, колкото прилича и през цялото време си на плюс. Още една хипотеза ви давам, за да разсъждаваме над нея. Вчера в студиото ни други ваши колеги споделиха хипотезата, че е възможно Румен Радев умишлено да провокира изпълнителната власт, т.е. партиите от изпълнителната власт, Продължаваме промяната, Демократична България, ГЕРБ, СДС, за да му задвижат процедура по импичмент, така той да се оттегли от президентството и да създаде политически проект. Как ви звучи това? Толкова подаръци му направиха от този момент от управляващото мнозинство, че това просто ще е следващ подарък. Да, абсолютно героизиране излишно. Разбира се, пример за такъв подарък беше 3 март. Просто подарък в този лагер. Имам предвид не само на президента, но и на Костадинов. Импичмент първо, смятам, че не може да достигне до необходимото. Трудно би могло много да трудна достигне процедура, до, да. До необходимото мнозинство на първо място. Да. И на второ място. Някои хора се заблуждават, че импичмент се осъществява от Народното събрание. Това не е вярно. Импичмент се осъществява, за да завърши процедурата успешно по импичмент, трябва да има решение на Конституционния съд. Сега да говорим, че Радев е нарушил Конституцията, от което следва да му се приложи импичмент, според мен е така доста фриволно тълкуване на българския основен закон. Затова казвам, ако искат да му направят голям подарък, защото до сега нали, толкова голям подарък, не че другите са малко, но толкова голям подарък не му е правен, ако искат да му направят голям подарък, да се чувстват свободни. Господин Стефанов? Абсолютно точно тази е логиката. На времето Хенри мисля, че беше 7 или 8, не, 8, 7. Като обезглавява Томас Ман, го героизира и го прави светец и го канонизира Англиканската църква. Подобно нещо, ако се случи в България, да му искат даже да започнат процедурата, защото колегата е прав, тя няма как да завърши с успешен резултат, но самото започване на процедурата категорично ще твърди лагера на президента и ни колебаещи се ги запраща там със страшна сила. Освен това, всички, които не харесват това правителство, което абсолютно въобще не са малко хора в страната, да. Просто привиждат Румен Радев като най-легитимния, основен техен опонент и съответно реална алтернатива. Категорично. Това с 3 марта е толкова безумно, че като го обсъждам, се чувствам част от диалог, който е безмислен. Никой не е казал, че 3 марта ще изчезне от календара. Въпросът е да се прелегитимира българската самопредстава за това, кое е нация, кое е държавност и кое ни е празникът. Само, че този път, ако може да го направим ние, а не председателя на Държавния съвет Петър Младенов, Царство Небесно, да подпише един унука си да каже другари от утре 3 марта национален празник. Това никой не го казва. Ще ли сме да го махнем от народната памет? Що за чудовни глупости, казвам аз? Къде кой го чу това нещо? Но както и казвам, Митко, почваш да си измислиш едни неща, за да консолидираш подкрепа и като се повторя една лъжа 1000 пъти, тя става истина. Всички историци в България се смеят на този разговор, защото той не е разговор. Това е замеряне с опорки, подпорки, кибритени клечки, сламени човечета и какво ли още не. По същество никой не казва махайте празници, а казвате дайте да видим къде е нашия център, нашата представа за себе си. Кой празник улицата реално е много. Отиваме към финал, ориентираме се, все още имаме време, разбира се. Гледам надписа на колегите, на продуцента ни Димчо Йорданов, война, не конфликт. Война ли е това или конфликт? Влизаме пак в разсъжденията, разбира се, отпратката с намигване в началото на войната в Украина. Знаем какви бяха позициите. Конфликта може да бъде... една война може да бъде поредица от много конфликти. Тук за какво говорим? Конфликта може и да е,
някаква моментна снимка, т.е. може да е някакво отделно събитие. Конфликт между двама, конфликт между две партии и прочее. Това, което се случва в момента, което вероятно ще продължи в перспектива, истинска политическа война, разбира се. Да уточним все пак, че става дума за такава. Защото началото и се даде привръчването на мандата на Николай Денков от Румен Радев, ако си спомняте. И тя ще продължи до последния ден на това правителство. По простата причина, че Радев има изгода да направи това, което говорих в началото на разговора, да се позиционира като основната алтернатива на това управление. Основната алтернатива означава едно. Критика по всяка една точка, по всеки един пункт, по всяка една инициатива на това правителство. Същото, пак казвам, същото, което гледахме в третия кабинет на Борисов в отношенията му с Радев. Така че това със сигурност може да кажем, че ще бъде една продължителна политическа война между двете страни на Дундуков. Господин Стефанов? За мен това не е институционална война, тъй като Румен Радев, гражданин, който избраха за президент, немалка част от нашите съграждани, два пъти се завърна, по-скоро не се завърна, се изгради амплоа, което е далеч от президентската институция. И според мен в момента се държи по-скоро като неформален политически лидер, а не като президент. И бърка в едно основно свое убеждение, че той е популярен като такъв какъвто е. Много от нашите съграждани, мисля, че данните на колегите ще го потвърдят, препознават президента, а не Румен Радев като водещата институция случай. Така че, ако той живее с убеждението, че слизайки от Дундуков ще продължи да се радва на народната любов, много се е объркал, както казах, историята е пълна с такива примери. И атаката срещу него ще бъде точно по тази линия. Ако спрат да се заяжда с него на дума по дума, сричка по сричка, влязат на точно институционално ниво обяснителен режим и стане ясно, че Румен Радев всъщност е абдикирал доброволно от президентските си задължения, се държи като политически лидер, нещата ще седат на място или поне ще вземат друга траектория. С по едно изречение ви моля, вече е финалът на нашия разговор. Тази кампания за местния вот ще се отрази ли и как на сглобката между Продължаваме промяната Демократична България, ГЕРБ, СДС? Това е прогнозата ви. Аз смятам, че това няма да доведе до трус, който да се бори с сглобката, но резултатите от местните избори, т.е. след местните избори, могат да доведат до нов политически баланс между двата основни субекта в рамките на коалицията, пред ППДБ от една страна и ГЕРБ от друга. Защото при силна победа на ГЕРБ, примерно, така убедителна победа на ГЕРБ на местните избори, се поставя въпроса, ама как така сега, общо взето, ние победихме на местните избори, вие не успяхте да направите кой знае какъв сериозен пробив в местната власт, а пък вие държите цялата изпълнителна власт, а ние ви контролираме в парламента. И този въпрос стои много, много тежко след местните избори, казвам, при евентуален такъв сценарий. Финални думи? Абсолютно. Привиждам подобно стечение на обстоятелствата, което ще доведе обаче според мен не до драматично напрежение, а до преосмислене, точно както и Митко каза, на баланса. Оттам нататък просто ще има едно успокояване, сваляне на страстите, прелегитимиране, ако стоите на правителството, тъй като ако участниците в него наистина вземат преимуществено победа в държавата, никой няма да може да им казва, вие не сте легитимни, както президентът се опитва между другото и Костадинов и разни други такива. А това от една страна ще бъде точно този буфер, който ще позволи напрежението между тях, дисбаланса в резултатите, за който стана дума, да бъде преглътнат по-лесно. Благодаря ви, господа, за този разговор. Много интересен анализ направихте. Надявам се да е било така и за нашите зрители. Уважаеми зрители, това е финала на Твой ден за днес. Разделяме се с едно видео за добрия пример в столичния квартал Люлин. Аз ви казвам до утре сутрин.